Беновска пита. Добър ден, господин Симеонов. Радио К2 навърши 7 години. Преодоля много люта битка със съдебната система, за да съществува. Имате ли оценка за Радио К2? Борбено радио, в което се казва истината и в което не се пести нито упрека, нито доброто. И пожелавам се така да продължава, защото е нужно да има истински медии в България, а не само купени. Благодаря ви за тази оценка и това от човек, който е също медиен. Може ли да ми кажете вашата позиция за 43-то народно събрание и оценката ви за правителството Борисов 2? Мисията ни е да влезем в политиката с изключително високи амбиции и сериозна мисия, а именно доколкото е възможно да променим политическия живот, обществено-политическия живот в страната, в посока повече патриотизъм, повече полза за хората и за народа. Това е мисията на Националния фронт за спасение на България, а лично вашата? Аз нямам лични амбиции в политиката. Даже влязах по задължение, точно за да изпълня своята мисия. Нямам абсолютно никакви други амбиции. Оценката ви за 43-то народно събрание за Борисов 2 кабинет? Оценката може да се определи с една дума. Стабилизиране на доста нестабилната политическа обстановка в страната по времето след Орешарски, за което смея да твърдя, че имаме и сериозен принос. България има нужда от стабилност, България има нужда от спокойствие, от умереност, по-малко драме, по-малко така рискове, защото това създава нормалните условия за развитие на бизнеса на първо място и за по-нормално съществуване. Така че смятам, че тази година е положителна. Благодаря много за това интервю. Желая ви успех!